Зрителите са с жесток репертуар. Цветков, ти ли си, бе? Аз съм, кажи. Ти ли си? Край, намери го. Гледайте сега какво става. Абе, и като ти казват реклами, защо спира всичко реклами? Така като казват на другите, че това трябва да се върши, това трябва да се върши. Същия си ти покуп. Защо слушаш началниците да си казват реклами и ти спираш всякакво предаване? А? Маймуно мръсна! Ти колко си болен? Въшко такава! Да, бе! Значи, правителството виновни, депутатите виновни, а ти, като правиш пари на твоя собственик, ти правиш пари, ти прекъсваш да правиш пари. Не знам ли, като книга, да падаш такъв. Не знам ли, че ти, такива като вас са мамата на България. Вие, иш, не знам ли, говено. Вие смучите народа с тия реклами, с тия реклами. И не дей да смя! Сама е рано такъв. Тя трябва да видите, ги направите, бяхте мамата на държавата. По едно време мислехме да го прекъснем и да кажем нещо, ама срещу товарния влак застава ли се? Бягай, че се връща. Аз ще дойда там в студиото. Ма сега не мога да дойда, че имам работа. Заете човека. Трябва да се обади и в още няколко телевизии. Мълчи! Тапанарите. А това работи? Лъжец, манипулатор. И нищо не разбираш. Не замеси да ти даде работата. Така ли седиш? Така, маймойке мръсна. Така ли седиш? Това е разликата между английския и българския хумор. Много ти благодаря. Казали го. Да видим отново някои от най-елегантните моменти. Маймуно мръсна! Ти колко си болен? Въшко такава! Не знам ли, като книга, да падаш такъв. И не дей да смя! Мълчиш! Тапанарите. Така, маймойке мръсна.